Аз съм доктор Орин Хамото и това е моята история в бяло. Избрах лекарската професия на много късен етап в гимназиалните ми години, като трябваше да започваме да обмисляме кой какъв ще става. Съдейки по другите, реших, че не мога да се занимавам с работа, която е от 9 до 5 в офис и всеки ден да е едно и също. И благодарение на това, че химията и биологията ми бяха любимите предмети и съответно ми вървяха, избрах да се занимавам с медицина, за да е предизвикателство и да е различно всеки ден. Още от самото начало на моето следване бях решена, че ще остана в България да специализирам, защото България ми е дала много възможности и беше въпрос на време и аз да й се отблагодаря и да й върна по някакъв начин. В семейството ми няма лекари, аз съм първият лекар, доколкото знам, което съответно беше голям шок за моите родители, когато им съобщих, че ще ставам лекар. И много дълго време се опитваха да ме откажат. Включително майка ми наскоро ми сподели, че и докато съм следвала медицина, се е надявала, че все нещо ще ме откаже. Дали е първият път, в който съм влязла в моргата или операционната зала, което е абсолютно обратното, защото и дълги години исках да стана хирург. Студентските ми години не бих казала, че бяха много динамични, тъй като медицината е много трудна специалност и съответно доста наблягахме на ученето, но пък се запознах с много интересни хора. Когато дойдоха COVID годините, бях доброволец в COVID реанимация, което реално ми помогна да науча много неща за в бъдеще и ми беше много полезно за всичките манипулации и интензивната работа, която сега като вече доктор работя. Беше много хубава подготовка, чисто физически и психически, много ми помогна. Фамилията Хамото идва от Сирия. Баща ми е сириец, майка ми е българка и съм дете на смесен брак, което е учудващо за много хора, защото всеки, който чуе моето име, си мисли, че съм от Япония. Избрах педиатрията последните години на медицината. Държавният ни стаж ме убеди, че работата с децата е най-чистата и най-невинната такава в нашата професия, тъй като децата са отражение на нашите емоции. Много голямо предизвикателство е, но в същото време е много благо и е много хубаво да виждаш усмивката и радостта на децата. Зареждат с огромно позитивна енергия. Малките пациенти може би смятам, че търпението е най-важно. Търпението и да можеш да предразположиш децата, да се чувстват добре, да си усмихнат. В крайна сметка смятам, че децата са отражение на нашите емоции. За да подходиш добре към едно дете и да го предразположиш, което е абсолютно важно, за да имаш успешен преглед, трябва да си усмихнат, да си мил, дружелюбен, да го разсейваш, смятам, че от време на време се справям добре с тия неща. Всеки мой ден в болницата минава по различен начин. Единственото, което е абсолютно задължително всяка сутрин, е сутрешния рапорт. Като специализант по обща педиатрия, ние обикаляме много модули и различни отделения. Съответно, всяко отделение има различен тип на работа, което ни прави много адаптивни, така че да може да бъдем възможно най-полезни на всяко отделение спрямо нуждите му. С работата ми в реанимация реално заобичах практическата част на нашата специалност. Вече се сблъсках с това да взимаш решения и това, че правиш нещо практически, има някакъв ефект върху пациентите. Епидемиологичната обстановка тогава някак си много ни мотивира всички лекари и ни даде много сила за да вярваме, че това, което правим, е за добро. Един от основните проблеми, с които се срещам най-често в момента в практиката си, е затлъстяването при децата, тъй като аз в момента съм на модул ендокринология. Смятам, че затлъстяването е важен проблем, който трябва да се дискутира, тъй като много от децата нямат никаква култура на хранене, не спазват правилни режими и училищната среда е един основен фактор, който влияе негативно върху това, тъй като не предразполага децата да се хранят здравословно.
Ролята на семейството при деца с затлъстяване е изключително важна и един от основните причини децата да са за затлъстяване е културата и начина на хранене у дома. Масово децата, които идват при нас, са с родители, които също са с затлъстяване и с наднормено тегло, което много лесно навява на мисълта, че най-вероятно вкъщи начина на хранене не е особено полезен. Най-лесно и най-бързо и ефективно сме виждали резултати, когато цялото семейство започне да се храни по определен начин. Когато детето се обучи и се мотивира да се храни правилно, ние винаги препоръчваме и смятаме, че дори е задължително едно дете да спортува и да има физическа активност, което отново дава добри резултати. И съвкупността от тези две неща винаги е с добър ефект. Разбира се, комуникацията с родителя е доста по-лесна, но тя е много ключова, защото примерно в ендокринологията в момента и в диабета, това да обучиш родител да поставя хормони или да бие инсулин на децата с диабет е изключително важно и реално здравето на детето зависи от подготовката на родителя, от неговата ангажираност и сериозност. Масово се срещаме с неангажирани родители, незаинтересовани в здравето на децата си, което прави нашата работа доста по-трудна, тъй като децата нямат избор и не могат сами да правят нещо, зависят изцяло от родителя. Спомням си първия преглед като нещо много ужасяващо. Първия ми ден работен в болницата мина изключително стресиращо. Бях много объркана какво се случва, какво трябва да правя, какво мога, какво не мога да правя. Но благодарение на моите ръководители и лекарите в болницата, много бързо успях да разбера кое е правилно и кое не е. Като съпоставка с прегледите, които правя в момента, със сигурност разликата е огромна. Най-малкото аз съм доста по-спокойна, а това, че аз съм по-спокойна, предразполага децата много по-лесно и съответно един преглед минава много по-гладко и леко. Проблемите в системата, като един педиатър, смятам, че това е липсата на Националната педиатрична болница. Смятам, че е абсолютно есенциално да бъде изградена такава структура. Като специализант в специализираната болница по детски болести Иван Митев, ние нямаме необходимата легова база да поемем всички пациенти. Също така имаме липса на апаратура и това налага доста голяма част от пациентите да бъдат пренасочвани към други болници. И смятам, че изграждането на една такава структура и на едно такова звено, в което да поеме и да има всичката необходима апаратура, е абсолютно необходимо в нашата държава. Най-голямото предизвикателство в професионален план със сигурност е мисълта да свикнеш с отговорността, която носиш. След тежко дежурство, колкото и да ми се иска да легна да спя след някое тежко нощно, доста често се случва така, че не ми остава време. Обичам да спортувам много, обичам да ходя в планината. Общо взето съм човек, който не обича да седи много на едно място. Дълги години професионално се занимавах с тенис, но влизайки в гимназията ми просто беше невъзможно да се съчетаят двете неща и съответно професионалната кариера остана на заден план. Към ден днешен играя тенис в свободното си време, обичам да играя с приятели и си остана просто като хоби. Работата в болницата ме научи да бъда по-толерантна и съпричастна към хората със сигурност. Научи ме да подхождам правилно и с търпение към всеки един човек и да приемам неговия проблем такъв какъвто е. В професионален план мечтая да бъда възможно най-полезна в моята професия, да излекувам възможно най-много деца и да ги направя щастливи и радостни. Моето послание към бъдещите колеги е да избират педиатрията като специалност, защото в България се нуждаем от повече млади кадри в нашата специалност. А относно пациентите,
им пожелавам да се грижат повече за себе си и да обръщат повече внимание на здравето си.